Днес ще ви представя апартамент в квартал Лозенец до Южен парк на пешеходно разстояние. Започваме от коридор. Първа баня с тоалетна. Дневно пространство с кухненски бокс и трапезария, френски прозорци, отоплението е на ТЕЦ, има изводи за климатици във всяка стая, монтирани са радиатори, висок клас до грама. Апартаментът е 111 квадратни метра и отделно тераса от 21 квадратни метра. На терасата се излиза от трите стаи, от дневната и двете спални. Това е терасата. Отиваме към втора спалня. От втора спалня се връщаме в коридор. Мокро помещение. Втора спалня. Към родителската спалня има прилежаща баня и тоалетна. За плановете разпределения, архитектурното разпределение, може да се свържете на 0887 77 09 27. Отново към дневното пространство.